Здравейте, дами и господа, уважаеми зрители на Спортал БГ. Дойде време и трета лига да се завърне по българските терени с откриващия кръг в югозападната трета лига. На живо сме от стадион Осогово в Кюстендил, където един срещу друг ще премерят сили два от спряганите за фаворити, дори за промоция през този сезон тимове между Кюстендил и Балкан Ботевград. Без повече забавяне ще преминем и към стартовите единствени на двата тима. За домакините от Кюстендил на вратата с номер 1 Александър Михайлов, пред него полеви играч с 87 номер Евгений Гроздин, трети Евгений Зюмбулев с 71 Майкъл Георгиев, 22 Адриан Бъчев, който е и капитана на домакините, с 18 номер Иван Марчев, с 88 Божидар Христов, с номер 8 Виктор Анастасов, с номер 10 Любослав Любомиров, с номер 80 Христо Радков и с номер 11 Марио Евтимов. Старши треньор на отбора на Кюстендил е Мартин Йорданов. За гостите от Ботевград на вратата с номер 98 Васил Вълчев, пред него полеви играчи 14 Давид Ганчев, номер 6 Девит Йорданов, с номер 8 капитанът Емил Колев, с номер 20 Марио Войнов, с номер 15 Калоян Борев, с номер 19 Павел Петков, с номер 9 Здравко Танасов, с номер 7 Йордан Дамянов, с номер 17 Александър Асенов и с номер 11 стартовия състав допълва Димитър Руйчев, Иван Редовски води гостите от Балкан Ботевград. Съдиите за днешната среща: главен съдия Мартин Марков, негови асистенти са Юлиан Тодоров и Велин Димитров, всички от град София. Четвъртия съдия е Мурат Адем, също от столицата, и делегат на срещата ще е Владислав Владимиров от Перник. Двата тима са определено спрягани преди началото на сезона за доста високо поставени като фаворити за промоция през настоящия сезон. Все пак и двата тима бяха в така наречената горна петица на миналата кампания, вече като събраха групите и от АИБ станаха първа и втора. В крайна сметка в генералното класиране Балкан завърши на третото място. Виждаме вече и стартовите състави излизат на терена. Иначе скоро пред сайта Спортал БГ говориха треньорите и на двата тима, този на Балкан и Ван Редовски. Спомена, че не е доволен от времето, което е имал на разположение неговия тим да направи пълноценна тренировка, но все пак Балкан запази основата от своя отбор, като единствените нови са вратаря Васил Кънчев, който в момента не е групата, и Давид Ганчев, който се присъедини към тима от Витоша Бистрица. Що се отнася до състава на Кюстендил, там новите са повечко. Божидар Христов идва от Гранит Владая, Христо Радков от Чавдар Етрополе, Пламен Петров младши също е ново попълнение, и Крис Вълчинов от Струмска Слава, като Божидар Христов и Христо Радков дори намират място и след титулярите за днешната среща. Дебюти за двамата с екипа на Кюстендил и определено може да се надяваме за една доста атрактивна среща. Кюстендил показа прилично лице в проверките. 7 контроли изиграха домакините в днешната среща, в които победиха 4 пъти. Отборите на Пирин, Разлог, Дубова, на Левски, Вихрен, Саднански и Гранит Владая завършиха равен с Рилски Спортист и загубиха от дубалите на Славия и ЦСКА София. В изказването на господин Редовски преди няколко дни той посочи,
неговия тим Балкан като един от претендентите за челните места. Също така изтъкна тимовете на Вихрен Сандански, Миньор Перник, Кюстендил, Ботев Ихтиман, Рилски спортист, Шавдар Етрополе и специално поясни, че дубълът на ЦСКА София има абсолютно пълните предпоставки да препълне всеки един от водещите отбори. Похвали селекцията на Стамен Белчев за играта, която показват, но определено ни очаква един много атрактивен сезон на Югозапад. Спокойно може да кажем, че не също може да бъде казано за предишната кампания, защото просто формата на лигата бе малко нестандартен, така да кажем. Иначе бърза атака още в началото на двубоя за домакините, центрирана на Грозен към наказателно поле. Дали ще стигне до удар? Опита директно от воле да стреля новото попълнение Божидар Христов, само че бе париран неговия изстрел. Иначе не само няколко секунди до първото положение, така да кажем, защото все пак ударът бе блокиран, но бърза реакция от домакините, още едно страхотно подаване към Грозин на фланга, това е възможност за центриране, той избра да играе на късо. Добро центриране към наказателно поле, удари вече, резултатът е 1-0. Виктор Анастасов открива резултата, след като Евгений Гроздин върна топката назад в наказателното поле за Любослав Любомиров. Той центрира, там се размина футболист в синьо, но след това на далечната града дебнеше Виктор Анастасов, успява бързо да установи контрол върху топката и с безпощаден изстрел открива резултата. Ранен удар за селекцията на Иван Редовски. Споменах, че тръгнах силно домакините с атаката директно след изпълнението на център и веднага последва второ подаване към Евгений Гроздин, който избра по-нестандартно да отиграе ситуацията от левия фланг и доста по-сполучливо се разви атаката на домакините. Блестящо начало за Кюстендил в днешната среща и рано-рано ставахме свидетели най-вероятно на първия гол като цяло в Югозападната трета лига. Съмнявам се на някой от другите двубой да е паднало по-ранно попадение. Така че спокойно може да отчетем Виктор Анастасов като първия голмайстор на Югозапад през новият сезон 2023-2024 година. Да видим какъв ще е отговорът на Балкан Ботевград. Както се казва, допуснаха гол директно от съблекалните. Със сигурност ще има и чисто психологическа гледна точка, защото все пак не може да говорим, че това попадение едва ли не може да успокои домакините, имайки предвид, че буквално има цял матч да се изиграе все още. Но наистина отговорът на селекцията на Иван Редовски ще е любопитно да се проследи какъв ще е. И разбира се, рано попадение винаги действа психически отпускащо на отбор, който успее да го направи. Малко или много отпуска напрежението и заиграваш по-спокойно. Въпросът е само домакините да не заиграят твърде спокойно в днешната среща. Дълго подаване, което няма да достигне до Любомиров. Няма да затрудни Михайлов тази топка и той изпраща отново към предни позиции, където дебнеше голмайсторът Анастасов, но така и не достигна подаването до него. Все пак атаката на Кюстендил не е приключила. Напредна доста добре капитана Бачовски. Възможност за удар. Направи го Иван Марчев, но нямаше проблеми за Вълчев при тази ситуация. Право в ръцете му попадна топката. Имаше сила при удара на 18-ката в синьо. Но пък
не успя да намери някой от аглите на вратата на Балкан. Иначе, втори точен удар за кюстендилци от началото на двобоя, общо трети, само че този на Христов бе блокиран. Претенции за игра с ръка, има сигнал от страничния съдя, но играта продължава. Чак сега чуваме сигнала на Мартин Марков. Бързо видя асистента му ситуацията, вдигна флага си и сигнализира на съдята, че играта трябва да бъде спряна. Нямаше да сада преподаването, но като че ли при овладяването на топката Оян Бонев си помогна с ръка. Именно това е решението. Зюмбулев. Комбинира с Майкъл Георгиев. Още едно дълго подаване към Евгений Грозин. Този път обаче левия крайен бранител на домакините не успя да отиграе топката. Иначе доста опасно изглеждат тези атаки на Кюстендил, когато именно Гроздин се търси на фланга, включва се от дълбочина, той демонстрира отлична скорост и с диагонално подаване носи опасности за Васил Вълчев на вратата на отборът гост. Добре разиграха топката с по едно докосване играчите на Кюстендил до подаването на Христов, като че ли просто и Христо Радков не очакваше веднага към него да бъде насочена топката и дори не тръгна към нея. И момент за успокоение за селекцията на Редовски. Върнато е изпълнението на това подаване, тъй като топката не бе в състояние на покой. Момент на колебание от Марио Войнов. След това не просто поправи грешката си, а собственоръчно подхвана атака за Балкан. Регистрираме и първия точен удар за гостите. Дело на Калоян Бонев с глава. Добре успя да насочи топката с глава, но не предаде Бонев достатъчно сила на удара си. Няма нарушения според главния съдя. Продължава отнеха гостите тук топката. Рикошет. Тук дали ще има сигнал за дуспане. Върната е ситуацията за игра с ръка според главния съдя. И изобщо не е съгласен Здравко Атанасов с неговото решение. И определено оспорва решението. Има сигнал за игра с ръка на футболист на гостите извън на границата на наказателното поле. Интересното е просто, че малко по-късно прозвуча сигнала, може би при получилият се двоен или троен рикошет в ситуацията, дойде играта с ръка, с която Асенов успя да се откъсне и да стигне до контакта с Александър Михайлов, само че има нарушение в хода на действията. Иначе определено последните 2 или 3 минутки може да отчетем, че гостите изобщо не са се стъписали и със сигурност ще търсят възможно най-бързо изравняване на резултата. Иначе през последната кампания Балкан достигна до полуфиналите в турнир за купата на Матюрската футболна лига, като спечели своята зона Югозапад, но на полуфиналите отстъпи срещу отбор, който в последствие се поздрави с отличието в лицето на Локомотив Горна Оряховица, представителя на Северозапада.
Въпреки че със сигурност сгъстения календар и по късното приключване на миналата кампания и по-раното започване на настоящата, едва ли тимовете са успели да проведат възможно най-пълноценните си подготовки, но пък на този етап от двубоя може да отчетем, че и Кюстендил, и Балкан показват едно доста добро лице, типично за водещ отбор в групата. Наистина е любопитен формата пък на Югозападната трета лига през този сезон. Знаете, дами и господа, уважаеми зрители на Спортал БГ и по-специално тези, които следят и часът на трета лига. През последния сезон на Югозападната група бе разделена на две с малко по-странен формат. Първо отборите на произволен принцип бяха избрани за да играят в група А и група Б, след което най-добрите пет от всяка една сформираха първата група, която реално излъчи победител Марек Дупница. Но този формат не сработи много, имайки предвид, че още след като събраха двете групи, Марек общо взето вече си бе осигурил мястото в втора лига. Балкан, Ботевград, Бетимът, който можеше математически да измести мачо Марек от върха, но трябваше да спечели всичките си мачове в групата и да се надява на няколко издънки на Марек. Все пак това не се случи. Балкан запази мястото си в трета лига и определено за амбициозен треньор като Иван Райдовски това не би било задоволително. Споменах вече, че тимът запази основата от футболистите си, така че вече спокойно може да гледаме на Балкан като обигран състав, който добре се познава. Същото, разбира се, може да бъде казано и за Кюстендил, защото от новите попълнения само две са на терена в момента. Спечели капитана Колев борбата за високата топка, а в последствие и тъча е в полза на Балкан Ботевград. Отличен шпагат на Грозин. Силен мач за левия крайен бранител на Кюстендил. Определено може да отчетем до този бой. Майсторски обаче тук се обърна Калоян Болев и спечели доста пространство, застъпва топката, но не успя да я прекара през играчите на Кюстендил. Извика там и Струмис Малки Георгиев, бе потърпеш състезател, явно стъпен от Бонев при завъртнането на топката. Калоян Болев, добре познат футболист на българския футбол, юношата на ЦСКА, прави доста добра кариера и в Австрия за отбори като Технопол, Стад Уау, преди да се завърне в България с фланелката на Локомотив София, после играе за Банско и за ЦСКА 1948. И за Надежда Доброславци преди да се завърне, преди да облече екипа на Балкан Ботевград преди 3 сезона. Основен футболист определено в селекцията на Иван Райдовски. Измъкна се Здравко Атанасов тук, има претенции, че е играл с ръка.
Само че не са уважените от главния съдия. Много дълго обаче си поведе тук Божидар Христов, след като отне топката и я загуби, което отново върна контрола на събитията в краката на футболистите в жълто и зелено. Определено силни минути за Балкан. Възможност, изглежда обещаваща тази атака. Пада футболист в жълто в наказателното поле, няма обаче сигнал за нищо. Доста интересно и шисти топката тук Майкъл Георгиев, след като видя, че го прехвърли просто и отигра с пета от въздуха и проблеми за футболист в състава на Мартин Йорданов. В своеобразното меле, което се получи в наказателното поле на домакините. Пострада някой от играчите в синьо. След малко е потвърждение за това кой е футболиста, изпитващ болки. Определено проблем е в левия крак на състезателя. Няма какво да се лъжим. В областта на глезена. Е проблема. Иначе определено ни очаква доста любопитен сезон в Югозападната трета лига, имайки предвид, че и дублиращите тимове станаха повече вече с присъствието и на Хебър 2. Само че доста силна е конкуренцията. Витоша Бистрица се завърна в трета лига, както и Миньор Перник. Перничани също са смятани за доста сериозен фаворит за промоция, но общо заето в групата останаха доста традиционни тимове, които се ползват с доста, може да кажем, вече исторически статут в тази група. Така че е важно всеки пряк конкурент за първото място да бъде победен. Кюстендил вече прави своите настъпления към това спечели срещата. Още едно подаване зад гърба на защитата. Ще достигне до топката Любомиров. От нова комбинация с Гроздин. След комбинация между двамата падна попадението за Кюстендил. Само че в този случай Евгений Гроздин не успя да намери свой съотборник. А имаше футболисти в синьо в наказателно поле на гостите. Радков комбинира с голмайстора Анастасов. Адриан Бач.
председател. Отлично спасяване на Михайлов. Това може би бе най-чиста голова възможност на Балкан среща, но дали попадението да бе се осъществило, нямаше да бъде зачетено заради нарушения в атака срещу капитана Бачовски. Зимбулев с доста силно подаване и доста точно такова към Анастасов. Определено си помогна с ръце в това единоборство футболиста на Балкан. Може и да получи жълт картон за това. Да. Жълт картон. Жълт картон за Димитър Руичев, ако не се е лъжа. Футболист с номер 11 бе футболиста, който извърши нарушението. Да. Първия жълт картон в среща е за сметката на състезател на гостите. И това е добра възможност за отбора домакин да притесни вратата на Васил Вълчев от това статично положение. Новото попълнение Христо Радков за топката. Любопитно е какво ще измисли Радков. Има доста футболисти в наказателното поле. Общо взето хората, които не са близо до пенатерията на Балкан, са капитана Бачовски и Гроздин. Остро трансцентриране право на крака на Евтимов, но доста трудно бе наистина това изпълнение за Марио Евтимов да се осъществи. Воле от въздуха с гръб към вратата, въртеливо движение на тялото също трябваше да придаде. На времето футболист като Димитър Барбатов беше просто майстор на тези отигравания. Но наистина доста, доста трудна топка за отиграване. Опита се наистина Евтимов да нанесе удар, но не се получи. Все пак в удар за Кюстендил. Право на главата на Евгений Зюмбулев падна подаването. Може би най-високия футболист на терена е Зюмбулев. Наистина доста веща е доста опасности за всички противникови врати при тези статични положения и сега успя да играе с кълбото, само че не и да нанесе някакъв удар, който бо да удвои аванса на домакините. Ново дълго подаване към Гроздин. Отново левия крайен бранител достига до топката. Опита да хитрува и да си помоли с Фин да влезе навътре. Дори преди контакта може би се строполи на тревата. Заради това главният съдия категорично му каза, че няма да отсъди нарушение за това. След което не съм сигурен в самата ситуация. Павел Петков дали опита точно да стреля или по-скоро това бе опит за подаване, защото изпълнението отида право в ръцете на Александър Михайлов. Иначе много бързо се пренесоха събитията от едната към другата врата. Иначе накуцва Евгений Гроздин, може би най-силно представящия се играч на домакините до момента. Той и голмайстора Виктор Анастасов определено обира овациите на публиката до този момент. Все пак не излиза от игра Гроздин, за да му бъде оказана някаква медицинска помощ. Добра работа на Здравко Атанасов и това има потенциал в това нападение на Балкан. Пада Бонев в наказателното поле. Топката му се връща на празна врата и резултатът вече е изравнен. На хуб пеналтенията Димитър Руйчев нанесе удар. Перфектно отразен от Александър Михайлов. Освен факта, че вече Калоян Бонев бе непокрит наказателното поле. Топката се озова право в него и в празната врата. Опитния атакуващ футбол Болист на гостите нямаше как да сбърка един на един тук на стадиона Соколово в срещата между Кюстендил и Балкан Ботевград.
Малко преди да измине половин час от началото на матча, резултата вече е изравнен, след като Виктор Анастасов откри още в първата или втората минута на срещата и сега Калоян Бонев възстановява равенството. Определено може да изтъкнем като доста интересен този двубой. Много бързо играят и двата тима с опасности и пред двете врати. Определено Кюстендил бе тима, който започва среща малко по-силно, но с течение на игровите минути Балкан заигра все по-уверено и по-уверено в търсене на попадението и бе възнаграден тимът на Редовски за това. Грозним в наказателно поле, центриране, скочи с глава там Любослав Любомиров, само че не успя да осъществи контакт с топката. Иначе отново подаването на Евгений Гроздин бе на необходимата висота, за да нанесе много сериозни щети към вратата на гостите. Просто буквално може би стана дума и за милиметри в ситуацията, не достигнаха на Любомиров да отиграе топката. Иначе отлична работа отново на левия фланг на нападението за Гроздин. Разбъркване, в крайна сметка Фратков попадна топката. Направи впечатление, че Бачовски и Анастасов размениха местата си. Сега голмайсторът заигра от лявата страна на нападението на домакините. Разочарова това подаване в предни позиции за Балкан. Лесно предоставиха топката на съперника. Георгиев. Опитват се доста високо да пресират футболиста на Иван Редовски. За сега се справят с напрежението играчите в синьо. Зимбулев. Играе на сигурно Зимбулев. Радков. Отново се включва по крилото Грозин и отново към него е насочено подаването. Вече в наказателното поле левия бек на Кюстендил връща топката назад. Центриране. Там изглежда Любомиров успя да я засече, но може би с самите бутони на своята обувка и не успя да придаде сила на своя удар, като топката просто се изтърколи право в ръцете на Вълчев. Но абсолютно всяко едно такова диагонално подаване е насочено към Евгений Гроздин. Определено вещае опасности за Балкан. Също може да кажа, да бъде казано обаче за диагоналните подавания към Калоян Бонев. Много активен е 15-ката на гостите до момента. Центриране, силно извика Михайлов преди да лови топката и веднага я изпраща напред към Марио Евтимов. Справи се обаче с тази висока топка Марио Войнов и я изчисти в странично хвърляне. Все още наблюдаваме бързи атаки, но изглежда, че малко или много спадна интензитета на срещата. Именно за това прозвуча и сигнала, че сега е времето футболистите малко да освежат, да пинат малко вода, да намократ своите лица, защото наистина днес е доста, доста топличко тук в Кюстендил.
Все пак се намирам още самото начало на август месец. Юли беше доста топъл, такъв с температури от по 40 градуса в цялата, в някои места на страната, така че не може да се рискува изобщо със здравето на играчите. Трябва да се правят тези почивки за вода. Вече дискусията е дали състезателите могат да издържат половин час без въпросната почивка или трябва да се прави на всеки 20 минути от полувремето. Освежиха се вече състезателите. Време е да подновят отново действията на терена. Топката е в ръцете на Евгений Грозин, затова странично вхвърляне към Анастасов. Отново Грозин. Получил удар в гърба, за което и нарушение. Левия крайен бранител на Кюстендил. Сигнализира Мартин Йорданов на своите състезатели да оградят наказателно поле, за да се търси центриране, което сега Радков ще предостави. Центрирането наказателно поле буксира Вълчев, но това ще е ъглов удар за Кюстендил. Продължава обсадата на вратата на около вратата на Балкан. Отново Христо Радков ще изпълни новото попадение в тима, взето специално явно за като специалист на статични положения. Добро центриране отново, обаче буксира Вълчев. Нов опит на Радко за центриране, далеч по-добро бе това изпълнение. Отлично намери непокрития Марио Евтимов в наказателното поле. Имаше трима футболисти в жълто и зелени около него. Никой не притесни Евтимов да нанесе този удар. Само че мерника на 11-ката на Кюстендил му изневери и топката не попадна в очертанията на вратата. Иначе нов сериозен пропуск за Кюстендил пред вратата на Балкан. След попадението общо взето не успяват да завършат с хайде да кажем точен удар, защото е ясно, че не са го направили с гол, но поне с точен удар повечето от своите атаки. Що се отнася до тима на гостите, те заиграха далеч по-атакуващо в последните няколко минути и създадоха на своя ред също доста главоболия на Александър Михайлов на вратата на Кюстендил. Именно стражът сега изрита топката право към Марио Евтимов. Добра скорост на Марио Евтимов, само че много-много навременна намеса там на Давид Ганчев, новия в състава на Редовски. Бившият футболист на Витоша Бистрица с много важна намеса в тази атака. Много добро бе наистина подаването на Михайлов към Марио Евтимов. Високо центриране на Радков, но като че ли от лявата страна на терена му е далеч по-удобно със своя десен крак да върти топката. Видяхме отличен пример само преди няколко минутки на това, когато общо взето в рамките на 60 секунди му се наложи три пъти да изправи топката в наказателно поле, като и трите изпълнения изглеждаха на доста високо ниво. Зимбюлев малко затрудни Евтимов с това късо подаване и нападателя на домакините загуби топката. Добре успяха да си разиграят Асенов
Йорданов на фланка, но пък загубиха, след което задържан с ръце бе Димитър Руйчев и веднага маркирано на нарушението. Жълт картон, втори в среща, пръв за играч на Кюстендил, Адриан Бачовски, капитан на сините, го получава. Общо взето двата картона до момента в мача и двата паднаха между, за единоборство между Бачовски и Руйчев. И двата за задържане са респективно по един и за двамата състезатели. Почти идентични ситуации, в които и двамата бяха официално предупредени от съдята да внимават в своите действия. Иначе не остана много време до края на първата част. Резултатът тук на стадион Загов все още е 1-1. След ранното попадение на Виктор Атанасов във вратата на Балкан и това на Калоян Бонев, тази на Кюстендил. Домакините започнаха срещата доста активно, с доста опасни атаки, но малко по малко Балкан намери своя ритъм в срещата и определено не позволява на Кюстендил вече да изглежда чак толкова номиниращ на терен. Точно напротив, определено гостите изравниха случващото се на терена с оглед на играта, която се показва, а дори на своя ред създадоха доста положения пред вратата на Кюстендил. Като и определено изравнителното попадение на Бонев и вдъхна още повече увереност. В търсенето на пълния обрат в мача, все пак домакините също не изглежда по никакъв начин да са се предали или да са притеснени от това равенство, защото продължават да атакуват на доста висока скорост. Лошо подаване тук на Йордан Дамянов и седмицата просто предостави топката на домакините в доста сериозно близо до наказателното поле на съперника. Бързо е изпълнено това странично хвърляне. Не успява Любомиров да преодолее своя персонален пазач. Сега топката достига до Калоян Бонев. Той веднага комбинира с Атанасов, който обръща фланга на атаката, като включва и Александър, като включва и Павел Петков в нея. Задържа Петков. Сега чак се освободи от кълбото. Опита да намери Александър Асенов, който обаче няма да достигне до тази топка, защото се справи отбраната в синьо. Силно пресираше Марио Евтимов, но го правеше сам и бранителите в жълто и зелено доста лесно се справиха с неговата съпротива. Сега спечели доста терен Давид Ганчев, само че последвалото подаване към Бонев разочарова, а имат дигнат флаки на страничния съдия. Дори голмайсторът за Балкан да бе достигнал до топката, щеше да бъде маркирана засада. Добре се развива тази атака по десния фланг за Кюстендил. Бачовски центрира капитана в наказателното поле. Опитал движение Евтимов да засече топката и обра овациите на публиката за това си свое изпълнение. Нов точен удар регистрираме за отбора на Мартин Йорданов. Но пък Балкан успя да
да сътвори най-добрите си неща на контратака. Да, обаче тази не стигна до половината от терена на Кюстендил. Топката отново в футболистите в син спортен екип. Радков. Христов. Стреля от дистанция. Христов определено иска да зарадва феновете в новия си клуб с попадение още в дебют си. За втори или трети път опитава да стреля състезателят с номер 88 състава на домакините. Точен изстрел, само че от подобна доста сериозна дистанция на 30 метра определено. Трудно може да затрудни вратар като Васил Вълчев. Дълго хвърляне към наказателно поле на Кюстендил, но се справи. Майкъл Георгиев изчисти с глава и агов удар за Балкан Ботевград. Възможност пък в края на първата част за гостите да стигнат до пълния обрат. Доста футболисти в жълто и зелено в наказателно поле. Общо взето единствените, които не са там, са Девид Йорданов и Марио Войнов. Центриране. Успя футболист на Балкан да играе с глава. Това беше Дамянов, но ударът му попадна право в тила на футболист в синьо. Опита се да забие топката Дамянов и това му изигра още сега. Като че ли вече бе увиснал и при центрирането Александър Михайлов. И ако Дамянов бе нанесъл по-плътен удар, със сигурност щеше да отбележи, стига да намери очертанието на вратата. Късмет за отбраната на домакините. Щопката се отби в гърба, струва ми се на капитана Бачовски. Радков опита да свали за Гроздин, но няма как и тази топка да достигне до Евгений Гроздин. Немалко такива достигнаха от началото на срещата, но не може да минава всеки пас. Справи се Гроздин в пресичането на подаването. Възможност за Любомиров. Той към Христов. Отново ще стреля Христов. Доста добро изпълнение този път на Божидар Христов. Топката придава такава парабола, че може да касне точно под горната града, само че е прехвърли в ситуацията. Иначе определено имаше и сила, и необходимата техника в това изпълнение, за да бъде просто безпомощен Васил Вълчев. Не прогмърът на изтражда Балкани. Късмет за гостите, че тук топката не попадна в очертанията на вратата. Т.е. наистина много силен изстрел на Божидар Христов. Скоро четвъртия съдия ще покаже и табелката с добавеното време. Струва ми се 2 минути ще бъде то на първата част. Справи се Дейвид Ганчев с два футболисти на Кюстендил, което пък изобщо не се харесва на Мартин Йорданов, старши треньорът на домакините. Иначе получихме официално потвърждение. 2 минути добавено време на първата част. 2 минути за някой от двата тима да промени ситуацията с равенство на полувремето. Първата възможност бе пред Галоян Бонев в продължението, само че не успя да настига до топката 15-ката на Балкан.
Свали с гърди Анастасов към Евтимов, само че не се получи пък двойното подаване между тях. И отново топката в краката на футболистите в жълто и зелено. Получиха наставление играчите на Балкан от Иван Редовски, че има една минута до края на полувремето и просто не трябва да губят топката. Затова Давид Ганчев дори спря, но веднага поднови играта, след като получи наставление от своя треньор, че топката трябва да се движи. Пас, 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 бяха точно думи на Иван Редовски. Дълго подаване към Бонев. Не се получи то, но пък Балкан не са загубили владението на върху топката. Много дълго подаване, този път за Здравко Атанасов. Помогна си с ръка Атанасов. Не е доволен от решението на главния съдия, твърдейки, че е играл с, така да се каже, на жаргонен футболен език, дълго рамо. Но не се получиха неговите протести. Последен сигнал за първото полувреме. Един на един между Кюсанил и Балкан Ботевград са по 45 минути. Наистина наблюдаваме една доста интересна среща на стадион Лусаголово с доста голови положения. Два гола до този етап. Първо Анастасов откри резултата, след което Калоян Бонев изравни. Отстранен с програмата на Спорта БГ и за вторите 45 минути тук в стадион в Кюсанил. Mama.
всеки момент ще бъде даден сигнал от главния тренер. Здравейте, дами и господа, уважаеми зрители на Спортал БГ, и за второто полувреме, от двобоя между Кюстендил и Балкан Ботевград. Един на един след първите 45 минути домакините започнаха силно и откриха рано-рано в двобоя с голът на Анастасов, но в последствие Балкан успяха да осъществят също добър контрол над събитията на терена и с гол на Калоян Бонев изравниха резултата. Иначе доста любопитни първи 45 минути. Интересен двубой, чист футбол, много малко нарушения, само по един жълт картон, единия за капитана Адриан Бачовски за състава на домакините, другия за Димитър Руйчев от отбора на гостите. Иначе нямаше някакви излишни грубости през първото полувреме. Общо взето, доста качествен футбол наблюдаваме тук на стадион Осогол в Кюстендил. Евген Грозин изпълни това странично хвърляне. Иначе остана да лежи на тревата Любослав Любомиров, но играта не е спряна. Продължава атаката на домакините. Топката вече в наказателното поле. Анастасов опита веднага да я изпрати към пенотерията, където дебнаше Марио Евтимов, но на временната намеса на Васил Вълчев предотврати по-сериозна опасност за вратата на гостите. Иначе почти по идентичен начин започва вторите 45 минути. Явно точно това са били наставленията на Мартин Йорданов, че иска отново тимът на домакините да започне активно нарушение срещу Божидар Христов, непосредствена близост до наказателното поле на Балкан. Христо Радков предостави няколко доста любопитни центрирания през първите 45 минути. Да видим дали сега ще успее да направи интересна комбинация с някои от своите съотборници. Иначе сигнала за изпълнението центрирана към наказателното поле. Там обаче се справи отбраната в жълто и зелено. И поне временно опасността напусна вратата на Васил Вълчев. Дълго подаване. Няма да достигне обаче до голмайстора за домакините топката. И веднага тя е изпратена в предни позиции, където дебнаше Павел Петков. Възможност за Атанасов след лошото изчистване. Пада около наказателното поле Петков. Сигнала е за пряк свободен удар. Сигналът е за пряк свободен удар. И определено действията в отбрана не се харесаха на Мартин Йорданов, който направи призив за защитниците, че не е трябвало да бърза толкова, при положение, че не е имала някаква по-сериозна агресия от играчите на Балкан. Но отлично положение за директен изстрел към вратата на Александър Михайлов. Трима футболисти на Балкан за топката. Кой ли ще стреля? В крайна сметка Петков ще направи изпълнението. Удар в напречната града, след което Михайлов буксира и пада кълбото право на волето на Атанас. Но определено изстрелът на деветката не е бе на необходимата висота. Иначе последни минути в срещата за
Любослав Любомиров, на негово място с номер 17 Крис Вълчинов. Крис Вълчинов е още едно от новите попълнения в състава на Мартин Иванов, футболиста, който пристигна в Кюстендил от Струмска Слава. Още опитва отново Михайлов иначе да потърси Марио Евтимов с дълго подаване директно от своята врата. Имаше няколко такива подавания на страж на домакините през първото полувреме, в които се получиха доста любопитни моменти пред вратата на гостите. Само че не се получи. Този път същата комбинация. Иначе през първата част със сигурност може да отчетем Евгений Грозен като един от най-активните в син спортен екип състезатели. Вълчинов не успя да запази топката под контрола на Кюстендил, но и футболистите на Иван Редовски не успяха бързо да развият тази своя контратака. Зюмбулев търси подаване на фланга. Добра работа с тяло след това на Радков. Успя Христо Радков да отнеме топката. И отлична комбинация между две от новите попълнения на Кюстендил, но пък подаването след това на Крис Вълчинов разочарова. Имаше подкрепата и на Марио Евтимов, и на Виктор Анастасов на наказателното поле, само че той избра ниско подаване по земя, а пред топката имаше поне двама бранители на Балкан. Много трудно ще замине това подаване. Иначе двойното подаване, което той осъществи с Божидар Христов, бе отлично, за да се стигне изобщо до паса в наказателното поле, само че не успяха да разгърнат по най-добрия начин тази своя атака футболистите на Йорданов. Марио Евтимов не успя да спечели и битката за високата топка и кълбото отново в краката на футболистите от Ботевград. Димитър Ройчев. Загубиха обаче владението и важен шпагат на Давид Ганчев. Новото попълнение, единственото такова на Балкан, определено се вписва добре в схемата на игра на Иван Редовски. Показва качества. 14-ката в жълто и зелено. Отличи с някои доста навремени намеси през първото полувреме. Виктор Анастасов сега намира Евгений Грозден на фланга. Той към Христо Радков. Христов принуден да върне назад чак към Майкъл Георгиев. Вълчинов. Стигат до крилото футболистите на Кюстендил, търсят подаване вече към наказателно поле, но като че ли няма достатъчно движение от хората в предни позиции, за да се озоват на достатъчно добра зона, в където да получат подаване. Затова и няколко пъти вече футболистите в синьо така разпределиха играта, че няколко пъти подаване стигна до централните бранители. Този път Виктор Анастасов изостря действията, стреля. Имаше много сила в този удар, но нямаше достатъчно точност. Както се казва на малко по-разговорен език, не успя достатъчно натисне топката осмицата на Кюстендил, за да притесни Васил Вълчев с това си свое изпълнение.
силно изрита. Сега стража на Балкан, първоначално Зюмбулев просто се наведе, за да пропусне топката, имайки пълно доверие на Майкъл Героев, че ще го подсигури. Точно това се и случи. Претенции за нарушение срещу Бачовски на Емил Колев, при което просто избухна старши треньорът на Кюстендил, настоявайки задължително капитана на Балкан да бъде и официално предупреден с жълт картон. Само че съдят Мартин Марков просто обясни, че не е видял достатъчно, за да покаже картона с жълт цвят на капитана на Балкан Ботевград. И отново започва постепенното разпределение от защитниците на Кюстендил на топката в търсене на футболист по предни позиции, който е на изгодна позиция, за да получи подаване. Такова сега има към Крис Вълчинов. Добро подаване на Бачок с наказателното поле. Там опита да стреля Божидар Христов. В крайна сметка, след получилия се рикошет, топката падна право на главата на Виктор Анастасов, който стреля, но ударът му мина в страни от вратата. Иначе много по-сериозно положение за сметката на домакините, което не завършва с точен удар, камо ли, гол. На положение вече създадоха Кюстендил. Много добри такива бяха пропиляни с лека ръка. Въпрос е дали това ще се окаже решаващо. Марио Евтимов наказателното поле, стреля Евтимов, но много неточно бе изпълнението. Реши да заложи на силата тук нападателя на Кюстендил и определено може би това не бе правилното решение в ситуацията, защото Виктор Анастасов бе сам в наказателното поле, без нито един бранител на Бакала Ботевград, чакащ просто да завърши атаката на празна врата. Потърси славата тук Евтимов, потърси близкия ъгъл със силен удар, само че пропиля ново страхотно положение за Кюстендил отново да поведе в тази среща. Понатрупаха се вече пропуските на футболистите в синьо. Наистина нарушение сега срещу Виктор Анастасов. Девит Юрданов го извърши. Няма картони за шестицата на Балкан. Отново започват и тази част доста силно футболиста на домакините. Създадоха се вече 3 или 4 от типичните, които наричаме чисти голови положения, само че нито едно от тях не завърши с точен удар, най-малкото което е. Най-чистото, от които определено беше пробива на Марио Евтимов. Евтимов показа отлична скорост в тази атака. Добър шпагат на Анастасов. Напред на Виктор Анастасов. Включва в атаката и Евгений Гроздин. Подаване на Гроздин, което обаче просто не отговаря на неговата клас, която той демонстрира през първото полувреме. Много активен беше левия крайен бранител на Кюстендил през цялата първа част, както в атака, така и в защита. Само че все още не е показал същото лице от своята игра и през второто полувреме. А и за да бъдем честни, точно този тип дълги подавания зад гърба на защитата просто преобладаваха много за него през първата част. Сега те са по-скоро насочени към Крис Вълчинов. Божидар Христов претендира, че е играл с топката, но в крайна сметка извърши нарушение и трябва да влезе и медицинското лице на терен, за да окаже помощ на потърпевшите състезатели, защото и Христов изпитва болки, и Дамянов.
Евтимов иначе помогна Дамянов да се изправи. Емил Колев потърси Бонев с това подаване, само че се справиха футболистите на домакините и отново си върнаха притежанието на топката. Определено силни минути за тима на Кюстендил, както в дефанзивен, така и в офанзивен план, но все още резултатът е 1-1, а домакините имаха само през второто полувреме доста отлични положения, с които можеха отново да поразят вратата на съперника. Срещата започна прекрасно за тях. Гол с първия точен удар, но след това просто не успява да поразят вратата и този удар на Крис Вълчинов е неточен, иначе имаше претенции от трибуните тук на стадион Осогово за нарушение срещу Иван Марчев, футболист номер 18 става на Мартин Йорданов. Само че топката остана под контрола на домакините и просто бе оценен авантаж в ситуацията. Анастасов опитва да остри действията с това подаване към Евтимов. Само че не успял да стигне топката до 11-ката в синьо. И дълго подаване сега към другата врата, където капитана Бачовски просто се отърва от опасността, като изрита топката напред и полузащитата на Кюстендил отново свърши своята работа в бързото отнемане на владението на топката. Нарушение след това срещу Марио Евтимов. Зимбулев се приготвя да изпълни, само че се забави малко с изпълнението, опита да хитрува. Същото направи и Анастасов. Много добро подаване между трима бранители на Балкан направи. Той само че Марио Евтимов изобщо не очакваше по подобен начин да се развие атаката. Ами се струва, че 11-ката бе положена на засада. Силно извика Евгений Гроздин. Само че няма да получи нарушение за тази ситуация. Вдигна ръцете си в знак на недоумление към главния съдия, но арбитърът бе категоричен, че няма да маркира нарушение. Когато отнема топката, футболистите на Редовски разчитат доста през второто полувреме на тези дълги подавания. Подхлъзна се Майко Георгиев или по-скоро бе принуден да се подхлъзне, така да се каже, връхлетя върху него Здравко Атанасов и в тази ситуация не прозвуча сигнал от главния съдия. Едно може да е сигурно, Марков пуска доста по-свободен на игра, позволява малко по-твърди единоборства. И сега отсъди такова срещу Крис Вълчинов, като въпреки че влезе в гръб в краката на Дамянов, ми се стори, че Вълчинов игра с топката. Смяна в състава на Балкан Ботевград, именно потърпевшия последната ситуация Йордан Дамянов напуска игра. На негово място футболист номер 44. Зимбулев успява да намери Христо Радков с това подаване. Вълчинов задържа и позабави малко атаката.
с цел да не бъде упропастена. Тя отново се стига до комбинация между Майкъл Георгиев и Евгений Зюмбулев в търсене на някой в по-изгодна позиция напред. Подаването стигна до Мария Евтимов, но първото докосване на нападателят на Кюстендил не му помогна и сега на свой ред гостите ще могат да измислят нещо по-интересно, с което да притеснат противниковата врата. Нямаше много избор пред Давид Ганчев, след като владя топката, бързо го атакуваха двама футболисти на домакините и трябваше да реши се напред. Балкан обаче не загуби контрола на събитията, напротив, изгражда обещаваща атака, подаване към наказателното поле, но мястото, където Дейвид Йорданов изпрати своето подаване, просто не бе добро, защото и Здравко Атанасов, и Калоян Бонев очакваха много по-остро. Много по-остър пас към наказателното поле, а Дейвид Йорданов просто върна топката около границата на пенелтерията. Не е достатъчно добро подаване на футболиста на Балкан Ботевград. И отново домакините се понасят в предни позиции в търсене на възможности, с които да поразят вратата на съперника. Доста са търпеливи в тези си свои разигравания. Състезателите на Мартин Йорданов постепенно изчакват празните пространства, които да атакуват техните състезатели. Нямаше много опции пред себе си Божидар Христов, затова прецени да играе на сигурно и да върне чак към Михайлов топката. Определено доста повече време от началото на втората част. Не малко минутки изминаха от нея. Кюстендил държи контрола на събитията на терена, доста повече играе с топката. Само че така и не могат да стигнат футболистите на домакините до точен удар. Удари има, просто не и такива, които да притеснат Васил Вълчев. Тази атака обаче приключва с начален удар от вратата на Балкан Ботевград. Последно Адриан Бачовски игра с топката. Именно той сега пресече този опит за дълго подаване. Определено бе притеснен Марио Войнов в тази ситуация и Радков, и Анастасов го атакуваха, само че се справи бранителя с номер 20 в състава на гостите и успя да изчисти топката в странично хвърляне. Но пък това отново върна владението футболистите в синьо. Интересно, тук се получи атаката. Дълго подаване към Марио Евтимов. Той прекрасно отклони топката. Това може със сигурност да го регистрираме като точен удар, защото топката щеше да се усове зад гол линията, ако непосредствено преди нея не бе изчистена. Е, справи се Марио Евтимов в тази ситуация с Васил Вълчев. Видя, че стража е излязъл. Просто чукна топката, за да я продължи към вратата. Само че сила в изпълнението не достигна тя да премина гол линията и отново да даде аванс в резултата на Кюстендил. Не се разбраха като че ли първоначално Майкъл Георгиев и Иван Марчев и последствие. Ми се струва, че Марчев бе човека, който фаулира капитана на гостите Емил Колев. Още две смени се подготвят в състава на
Иван Редовски, край тъч линията са Николай Миков и Александър Иванов, респективно с 10 и 21 номер. Любопитно е кои ще бъдат заменените състезатели. Определено в тима от Ботевград трябва да влезе някаква свежа енергия, защото малко по малко обръча около тяхната врата се затяга доста време вече. Домакините владеят топката, опит за подаване към Евгений Гроздин. Няма да стигне топката до левия крайен бранител на Кюстендил. Добра техника обаче след това на Марио Евтимов. Разочаровани са феновете на Кюстендил, защото очакваха по-остро подаване към наказателно поле. Вместо това топката бе върната назад, след което не е добро докосване от Крис Вълчинов. И в този момент ще бъде извършена двойната смяна в състава на Балкан. Здравко Атанасов е футболист, който ще встъпи мястото си за Николай Миков. А другият заменен футболист ще е Дейвид Йорданов. Сега и Александър Иванов ще запише минути в този двубой. Едва ли ще има някакви тактически промени в схемата на игра на Балкан. Нападател за нападател и смяна на десния бек. Веднага обаче се забелязва, че вдигнаха агресията при играта без топка гостите и бързо-бързо Кюстендил загуби владението. Като го предостави на съперника. Помогна си с ръце определено тук Алян Бонев и бе маркирано нарушението. Голмайсторът за Балкан в днешната среща фаулира капитана на домакините. Иначе размяна на местата временно. С нападението на Кюстендил Евтимов застана на десния флаг, Вълчинов в централната зона. Веднага опитват домакините да потърсят Вълчинов. Само че единственото, което се случи, е веднага топката да бъде изпратена към Миков. И единственото, което спаси състава на Кюстендил в ситуацията, е просто, че Майкъл Георгиев много добре разчете ситуацията и върна към своя вратар Вълчинов. Към Бачовски, с остро подаване на капитана на Кюстендил към наказателното поле, но не е приключила опасността. Топката отново в краката на Вълчинов, но той загуби и доста празно пространство пред Павел Петков. Струва ми се, бе в половината на Балкан Ботевград, когато бе извършен паса, за това и нямаше сигнал за засада. Именно това са и претенциите на феновете тук на стадион Осогово. Само че стига Петков да е бил в собствената си половина от терена, няма за какво да претендират феновете, защото правенка е ясен, не може да има засада в тази ситуация. Иначе очакваме смяна в състава на Мартин Йорданов. Димитър Терзийски ще се появи в игра. Дълго си поведе Майкъл Георгиев, но успя някак си да запази стопката и това трябва да бъде нарушение за жълт картон, но ще го видим след малко, защото има сигнал за авантаж. Иначе футболист номер 17 Александър Асенов извърши това нарушение. Едва ли ще му се размине в ситуацията. Не спортсменска проява от негова страна, след като видя, че няма да настигне Майкъл Георгиев, просто го свали без никакво намерение да отиграе топката.
би трябвало да получи жълт картон за тази си своя намеса, но пък Балкан някак си успяха да върнат притежанието и Калоян Бонев веднага опита да включи някой от атакуващите футболист напред. Да, в този момент жълтия картон за Асенов е факт, не му прости главния съдия, смяна иначе в центъра на терена за Кюстендил. В игра ще се появи с номер 70 Димитър Терзийски, а футболиста, който напуска игра, е Иван Марчев. Ще видим как тази промяна ще се отрази на играта на Кюстендил след малко, защото сега е почивката за тимовете през второто полувреме да пинат малко вода. Феновете на Кюстендил изглежда ще се възползват от ситуацията, за да изкажат своето несъгласие с някои от последните решения на главния съдия. Иначе в момента, докато трае почивката за вода, има някакво сериозно несъгласие с капитана на домакините и главния съдия. Като Башовски е просто бесен, че едва ли не трябва да остане на терена, за да пие вода. Не може просто да направи една стъпка извън игрището. За да се освежи, поне това успях да дочуя от дискусията на терена. Направи му забележки стари тренерът на домакините да приключи своите спорове, за да не бъде случайно изгонен без игра. Първо докосване иначе за Терзийски стопката. Не бе добро първото му докосване, но впоследствие веднага поправи грешката си и отново връща събитията в краката на футболистите на Кюстендил. Възможно за Терзийски да покаже на какво е способен. Веднага пусна Камарио Евтимов. Нарушение в хода на атаката. Не е съгласен. Не е съгласен Давид Ганчев, че изобщо това е било нарушение, а публиката пък на стадион Сугово настоява да види как за 14-ката на Балкан, как на 14-ката на Балкан е показан жълт картон за тази му негова намеса. Иначе никак не лошо подаване получи Марио Евтимов от Димитър Терзийски. Ако топката бе успяла да достигне до него преди нарушението, то отново ще да се отвори страхотен коридор пред нападателя на Кюстендил, за да има възможност да отбележи. Не малко положения се откриха пред Евтимов в хода на среща. Поне 3-4, през първото полувреме и едно страхотно през второто. Най-чисто му беше през втората част. Радков се засилва. Удар на Радков над напречната града. Видяхме от подобна дистанция, но пред другата врата изпълнението на Павел Петков, което се отби в горната града. Малко по-високо мина тази топка от тази ситуация. Силно извика футболист на Кюстендил след удара с Калоян Бонев. Капитанът на домакините е потърпевшия ситуацията. Веднага се хвана за носа. Право
здрав удар в лицето получи капитанът в синьо Адриан Бачовски. Точно сега обяснява на главния съдия, че тези нарушения на Калоян Бонев не са едно или две и доста зачестиха. Той Бонев получи жълт картон за това си свое действие. Но сега пък и показва с жестове към четвъртия съдия, че просто се е борил за високата топка и със рамо е намерил лицето на Бачовски. Зимбулев също не е съгласен с решението на съдията. Настояват футболиста на домакините, че този удар е бил умишлен и вече виждаме ясно, че и разбит носа на капитана на Кюстендил. Има марла в едната му ноздра. Ще извън игра лидерът в състава на Мартин Йорданов временно. Грешка обаче в изнесенето на топката. Възможност за Балкан Ботев. Град удар и пълен обрат в нещата среща в най-неподходящия момент. Точно когато домакините бях човек по-малко, Зюмбулев допусна грешка и Павел Петков изпрати топката в мрежата. Наказаха тази грешка на Кюстендил. Гостите недоволстват. Играчите в синьо водят спорове с страничния и главния съдия, настоявайки, че при отнемането на топката и последвалото подаване Петков се е намирал в положение на засада, но това остава в историята, защото гола е признат, обратът е пълен и резултатът вече е 1-2 в полза на гостуващия тим, воден от Иван Редовски. Отличен бе завършващият удар на Павел Петков, но любопитно е, че след грешка в изнасянето на топката дойде това попадение. Изнасянето на топката беше най-силната черта на Кюстендил, което тимът показа през второто полувреме и просто момент на невнимание. Явно се и поизнервиха играчи след случилото се с техния капитан и ударът, който той получи. Иначе бързо сега се понесоха футболистите на Йорданов в предни позиции, нарушение срещу Марио Евтимов. Възможност за бърз отговор тук на стадион Осогово. Заложи си топката Божидар Христов. Той опита няколко много силни удара през първото полувреме. Единият мина много близо до това да се превърне в гол. Така че неговът позициониран, макар прекия свободен удар да е от доста далечна дистанция, може би ни навява на мисълта, че тук ще станем свидетели на директен изстрел по посока на вратата на Васил Вълчев. Засилва се Божидар Христов, стреля, много добро изпълнение с много сила в него, но право в обсъка на Вълчев, точен удар, но блокира изстрела стража на Балкан Ботевград и запазва аванса на своя тим. Иначе светкавичен отговор от тима на Кюстендил. Пламен Петров ще се появи в игра за тима на домакините. Е, този изстрел на Божидар Христов ще е последното му изпълнение в матча, но от попълнение на Кюстендил убира овациите в своя дебют. Не успя достатъчно да помогне на своя тим на този етап, но матчът не е приключил. Радков центрира, право обаче в ръцете на Вълчев и веднага легна вратаря на тревата, печелейки всяка възможна секунда. Борба между Петков и Бачовски, спечелена от футболиста на Балкан. Подаване в коридор, но Зюмбулев разчете какво ще се случи и успя да отнеме топката. Радко в централната зона на терена.
Радко, видя включването на Евгений Гроздин. Ще успее ли левият бек на Кюстендил да настигне топката? Не, на този етап от двубоя вече просто може би нямаше и сила Гроздин да настигне това, това дълго подаване. И само начален удар от вратата на гостите успя да завърши тази атака на Кюстендил. Отново битка между Бачовски и Калоян Бонев. Силно извика играча на Балкан, само че няма сигнал за нарушение в тази ситуация. И играта продължава. Бързо се изправи иначе Миков. Но нова грешка в изнасянето на топката за Кюстендил и възможност за нова атака. Напълно непокрит е там Павел Петков. Ще успее ли да сложи точка на спора? Не, топката минава фаут. Иначе отлично подаване получи 19-ката и автор на второто попадение в състава на Иван Редовски. Само че не успя да вкара втория си гол в матча, с което най-вероятно щеше и да сложи точка на спора в днешната среща и да подсигури трите точки за тима от Ботевград. Да, обаче сега кюстендилци отново се понасят в предни позиции, обаче разочарова подаването на Терзийски. Веднага топката е изпратена в предни позиции, но право на крака на Майкъл Георгиев. Зимбулев търси Марио Евтимов. Няма да успее да играе стопката, обаче Евтимов. И тя напуска пределите на игрището. Тъж ползва на домакините. Не остава отново минути на разположение на Кюстендил. Поне да си подсигури равенството от днешната среща. През второто полувреме доста време държаха топката футболистите на Мартин Йорданов, но така и не успяха да отбележат гол. Възможност сега, за да го направят. Удар на Бачовски. Много силно изпълнение, но и много неточно такова. Оцеляха футболиста от Балкан Ботевград. В тази ситуация общо взето го направиха през цялата среща търпеливо и методично изчакваха своя момент от срещата футболиста на Иван Редовски. Получиха го и се възползваха по възможно най-добрия начин от него, като успяха да осъществят пълния обрат на събитията. Дами и господа, споменах няколко пъти в своя коментар, че доста зачестиха пропуските на Кюстендил и е въпрос на време да разберем дали това в крайна сметка ще се отрази на изхода от двубоя. Оказа се, че на този етап точно това се случи. Има обаче достатъчно време, все още не е дал четвъртия съдия минутите продължение на тази среща, но те няма да се забавят, би трябвало скоро да бъдат обявени. Георгиев към Петров, той към Вълчинов. След като се оказаха назад в резултата, футболиста на домакините започнаха да влагат много повече старание в, като цяло в енергията, която влагат до обоя, метрите, които пробягват, но нямаха късмет в тази ситуация, защото майсторски Димитър Ройчев успя да избие топката в кръка на Бачовски, да спечели тъча в полза на Балкан и няколко секунди на успокоение за тима на Иван Редовски. Забави се с изпълнението Руйчев, даже главният съдия трябваше да му сигнализира специално да хвърли топката в игра, вместо да печели други минути. Иначе вече
таблото е в ръцете на Мурат Адем, четвъртия съдия на днешния двубой, и изглежда 3 минути ще бъде добавеното време на срещата. 3 минути за надежда на домакините да не загубят първия си матч за сезона от един от преките си конкуренти за челните места в Югозападната трета лига. Ъгов удар, от който могат футболистите на Кюстендил да променят развоя на този двубой. Христо Радков бързо отива да се нагърби с изпълнението му. Центриране на Радков, боксира Вълчев. Два футболисти на Кюстендил тичат за топката. Задържа я Марио Евтимов, включва и Анастасов разиграването, подаване на Анастасов, което обаче разочарова и попадна право на крака на Асенов. Няма нарушение и възможност за контратака за Балкан Ботевград. Подаване към Петков, той опита да включи и Миков в разиграването, само че не се получи това подаване. Все пак Павел Петков се върна да вземе топката и отива около корнер флагчето да печели всяка възможна секунда. Настоява, че кълбото е излязло и това трябва да бъде ъгов удар. И в този момент и последната смяна за Иван Рейовски ще бъде извършена. Емил Ангел ще се появи в игра. Предстои да разберем кой ще е заменения футболист. Това е Павел Петков, който се превръща и в големия герой за гостите с гола, който отбеляза 2-1. Ясно е, че тимът от Ботевград няма да бърза много с изпращането на топката в наказателното поле. Няма засада в тази ситуация и след наместа на Евгений Грозин това е нов удар за Балкан. Ценни секунди се печелят там около флагчето на края на игрището. Мартин Йорданов просто влезе в конфликт с четвъртия съдия. Как може 3 минути да бъде само продължението, при положение, че имаше и няколко пъти намеса на медицинските екипи. Тъч и още моменти, в които Балкан да се приближи до победата. Справиха се обаче тук играчите на Кюстендил. Аут от вратата на Александър Михайлов и възможност Стража да изпрати топката силно напред и да се потърси изравнително попадение. Да, обаче тя падна право на главата на Давид Ганчев и може би тук някъде интригата в срещата приключи, защото тъжа е в полза на Балкан. В половината от терена на Кюстендил просто хвърли топката Руйчев напред с идеята да не е по-близо до тяхната врата. Крис Вълчинов пуска към Марио Евтимов, възможност за Кюстендил, намеса, втора такава и нарушение. Тук става напрежение, просто Терзийски не е съгласен с намесата, която се случи там. Разправия, меле се получава. Не е доволен и Марио Евтимов срещу нарушението, което настояваше, че е извършено срещу него от футболиста, който за жалост не мога да ви кажа как се казва, защото не фигурира в състава с номер 44. Той получава жълт картон, след което някой получи удар от Зюмбюлев. Продължава мелето тук на стадиона Сугово. Не заслужаваше този двубой, който не беше чак толкова напрегнат. В хода на срещата завърши така, продължава да си разменят удари. Въпросът е просто с колко червени картона ще приключи тази среща. Вече трябва да се намираме и в извън добавеното време на двубоя.
червен картон със сигурност имаше. Въпросът е кой го получи. Първият път, след което мисля, че последваха и още няколко удара. Преди малко появиля се Мил Ангелов, сестрополи на тревата. Въпросът е кой го удари. Червен картон за Евгений Сюмбулев. Също така, червен картон за футболист на Балкан, който, както ви обясних, дами и господа, не фигурира в тимовия лист. Появил се в началото на второто полувреме. За сега изглежда, че от цялата тази суматоха нещата приключиха само с по един червен картон. Иван Редовски изобщо не е съгласен от това как се отнесе неговия състезател и набързо го нахока преди да го изпрати по душовете. Общо взето с по един червен картон за двата тима приключи мелето и в нарушение в полза на Кюстендил, с което все пак може да се стигне до изравняване на резултата, въпреки че наистина се намираме дълбоко в добавеното време. Очаква се след страстите, които се разразиха на края на този двубой, това да е последната ситуация в матча. Центриране на Христо Радков. Удар с глава на Терзийски, който не попада в целта. И тук някъде изглежда, че вече трябва и да прозвучи последния съдийски сигнал на Мартин Марков. Дами и господа, страстите в Югозападната трета лига са с пълна сила, защото още в първия кръг Балкан Ботевград стигна до победата с пълен обрат срещу в гостуването си на стадион Сугол в Кюстендил. Два червени картона на края на среща след мелето, което се получи. И след мелето, което се получи, продължават споровете на терена, а ние ще попитаме и двамата старши треньори, възможно най-скоро за тяхното мнение. За мен Атанас Василев, бе удоволствие да коментирам тази среща за вас. Останете с програмата на Спорта БГ.
Господин Йорданов, крайна сметка започнахте с загуба сезона в Югозападна трета лига в един доста успорван двубой. Дербито на кръга спокойно може да кажем. Как ще коментирате представянето на Кюстендил в тази среща? Ами как, само сме загубили, значи не сме се справили добре. Какво да кажа, играта е на голове. Ние изпуснахме прекалено ново положение. Те без положение ни вкараха два гола, наказаха нашите грешки, но това говоря цял седмица, че няма как някой отбор да дойде да се победи сам. Трябва ние да свършим работата. Тръгна добре мача с това ранен гол, може би точно заради това си отпуснахме. Но това не са оправдания. Допуснахме два много леки гола, почти са без положение двата гола. Но отбора на Балкан си е корав отбор, който дълги години са си горе-долу един и същи състав и се опитват да повече да рушат играта, но това им е стилът. Днес им донес успех. Все пак, наистина, вие също споменахте липсата на, така да кажем, точни удари в края на атаките, защото определено такива имаше, ситуации се създаваха, но какво ще кажете за завършващите удари, защото ситуация имаше? Еми, точно това говоря, че играта е на голове. Прекалено хубави атаки създавахме. Доста бяха, но нямахме шанс. Може би шанс, късмет, малко класа ни липсваше в завършващи удар, но затова работиме. Ние сме изцяло млади момчета, имаме 3 човека на 30 години, всички други са по 21, 18, 19. Нормално е да допуснат тези грешки. И няма как да не задам въпроси за мелето, така да кажем, което се сформира в края на срещата. Вие бяхте най-близо до случващото се. Какво видяхте вие и как ще коментирате и червения картон, който Зимбулев получи в... Щом съдията му е дал червен картон, значи си го е заслужил нашия футболист, както и тяхния. Излишно беше това да се случва на края на матча да го развалим, защото матчът беше хубав. Но тук трябва да бъдем, че и съдията допусна прекалено свободно игра от отбора на Балкан. Доста... Но няма да коментирам съдиите, не имам работа. Благодаря ви, успех.
Да, нагласете се. Даже ако трябваше да стане паспорт. Успешно начало на сезона в Югозападна от трета лига. Осъществихте обратно днешната среща. Как ще коментирате представянето на Бока? Ами, радвам се, че за първи път ми взимате интервю тук като победител. До сега нямаме победа на този гостоприемен терен. Играта какво да коментирам? Щом сме победили, няма от какво съм недоволен. Корекциите ще ги кажа на момчетата. Такъв е първия матч. Времето е тежко. Най-важно са трите точки. Като че ли първата част беше доста по-равностойна, през второто по време предоставихте на Кюстендил малко повече да владеят инициативата, но имахте, смея да твърдя, по-чиста голови положения, ударихте и града, вкарахте и втория гол. Това ли е силното оръжие на Балкан да изчаква своите моменти от матча? Не знам ли кое ни е силното оръжие, то веднъж карваш на контратака, веднъж на постепенна атака. Така просто се разви матча, ние вкарахме гол повече от домакините и спечелихме срещата. Може да отбележим и още един накрая там на Петков. Пак ти казвам, не мога да се вадат някакви коренни изводи за играта, защото са, нали, били сме в подготвителен период, едни са търсят ефекта по-към края, ни по-в началото и затова просто нямам какво коментирам. Важно е единствено трите точки, които ще ни дадат така позитивизъм за следващите матча. Като че имаше един момент, в който физически отпадането на терена по пръстите осъжаване на отбора, това притеснява ли за следващите двобои? Това си е твое виждане, но по-нарочно да го правим, да изглеждаме ушким сме отпаднали, па не сме, как да ти кажа. Нормално е да правим смени, техният треньор, доколкото видяхме, е направена повече смяна, значи те са по-били отпаднали, така че такива работи. Пак ти казвам, първи кръг е нормално, сега сигурно ще има други изненади във всички кръгове, виждате, така че нищо не е станало. В края на матча, разбира се, малко се поразгорещиха страстите, така да се каже. Ваш съсезател бе изгонен и направи впечатление, че не бяхте доволен с неговите прояви в тази ситуация. Как ще коментирате събитията? Виж сега, как ми поставиш въпроса? Един наш, двама техни изгоних. Да, така е, разбира се. Бутаницата става, нали? Прави момчето фал. За фаловете ми бяха забележките към него, не за друго. Прави фал, нали? Закономерно получава жълт картон. Става пред техната скамейка проблема, така че въпросите за тия картони ги задай към другия треньор, не към. Как виждате тази годишното първенство в Югозападната трета лига? С сигурност конкуренцията е доста сериозна, ще бъде доста по-интересно лично според мен в сравнение с многогодишната кампания. Как да ти кажа, виждат ми се отборите доста по-изравнени. Силите така и формата е, нали, 20 отбора, всеки може да загуби навсякъде, всеки може да спечели навсякъде. Така няма изявени аутсайдери. Нали, в предишните години имаше така, тук там някой се явяваше. Сега няма такива отбори, които, нали, като ги погледнеш, може да ги фърлиш в изпадащите, така че се очерта едно доста сериозно първенство и равностойно, както е било винаги. Какво очакваме на Балкан Ботевград? Вашите цели, амбиции? Нашите цели, амбиции. Ние сме постоянна величина в тази група, ние сме фактор в тази група и другите му мислят как се представят срещу Балкан Ботевград. Не ние как се представяме. Нашето представяне е ясно как се представя. Винаги добре. Добре, мерси. Благодаря и успех. Техния пребут.